Днес е денят на фотографията. По този случай решихме да излезем на центъра и да питаме хора въпроси, свързани с снимането. Кое е най-често нещо, което снимат? Снимам моя домашен любимец. Имате ли снимка, която ви връща към ваш любим спомен? Това е снимка вече на години. Виждам 2012 година. Това е всъщност моето дете в един легенд с захлупена кофа на главата. Какво най-често снимате с вашия телефон? Всяка една картина, която съм нарисувала. А каква е разликата според вас между една хубава снимка и една хубава картина? Снимката също има своята стойност. Зависи от кого е направена. Ако е художествена, може да се сравни с картина. Колко пъти трябва да направите една снимка, за да изберете перфектно? Около 20 за 3 кадъра. Имате ли снимка от вашата галерия, която ви връща към любим ваш спомен? Може би на някоя рисунка, която съм снимал. Колко опита са ти нужни за да си харесаш една снимка? Около 10. А имаш ли някоя снимка, която ти напомня за някакво специфично преживяване от твоя живот? Да. А коя е последната снимка от твоята галерия? Кое е вашето любимо място за снимки? Напишете ни в коментарите.